Washington Square Park и днес сте имали важна среща. Какво излезе от нея? Какво се реши? Взехте си важни решения? Аз също си имахме среща, когато си говорихме за дискусията, която ще бъде Да, имаше важни решения, че няма много да се притесняваме един друг, всичко ще бъде добре. Съдия там, кой ще бъде дискусия? Казвам някакви тъпоти в 4 часа през нощта, че аз ще съм в скайп, че няма да ме поригава. А кога ще се състои представянето на пиеса? Постановка. 6 и 29 септември. Тази дискусия ще бъде на 8 септември. Тя ще бъде след 5 часа. Не, тя ще бъде преди. Колко представления ще се правят? 16 мисля. А къде? Който е адресът? Кристо Стрит и кой номер? 154. Ти си автор. Какво бихте казали на хората? Как бихте ги поканали да дойдат и да гледат? Който има възможност. Не знам, черта се да стане някаква забавна комедия, така че... Да, залагат се посмеете. Без да става съвсем бутафорно, все пак има много физически комичен потенциал в текста и те го използват. Тя претърпя ли много промени заедно с режисьорските решения? Много ли се измени след първоначалната версия? Не, мисля, че някакви дребни неща по-скоро. Дребни, да, ама ефектни. В ефект смисъл, да. Там една дума, там някакви... че е просто и различно изкуство все пак, нали, като казват на глас някакви неща и тук там една дума да стане по-акцентирана, пък нали, има неща, които няма нужда да ги казваш с думи, че ги виждаш, ги усещаш с телата, така че в момента, в който актьорите ни трябва четат някакви неща, също те могат чили жестове да ги кажат. Но основната промяна всъщност, която е, че има една невероятна актриса, която игра най-малката роля. И заради това тя нямаше монолог и онзи ден написах един монолог, който Анжел веднага преведе и след това веднага влиза. Да, трябва много готово. Просто имаше всички, които сме чели пиесата, искахме да чуем повече от нея. Точно попадахме на някаква много готова актриса и просто беше някакси... грехота да не използваме. Хем пиесата ще стане по-така. Да обясним, главните действащи лица са двама мъже, които се срещат на един площад. Примерно може тук, може в София, на всяка точка на света може да се състои тази среща. И имат един воайор, който до последно не се появява. Да, той освен това някакви други неща се случат с него. Да. Но... Както има, да, има и две героини също така. Да. Наши целият актьорски състав са 5 души, така ли? Да, има и един доставчик на пицаджия, който така има просто една появи и една реплика. За който всъщност не съм говорил много кой ще бъде, но... Значи ти да бъдеш поне веднъж. Да, смисъл говорихме, че може всеки, нали? Да, от всеки от екипа, да. Всеки от екипа се пробва, нали? Да. Правилно представлението. Това мисля, че ще е много оригинално автора да се появи в собствената си пиеса, малко като Уди Алън. Да, има традиции. Да, точно днес това говорихме за тези моментите, в които Хичкок ни се появява в филма си. Това, което е интересно някакси, аз постоянно натяквам за това нещо, е, че в принцип в смисъл една пиеса някакси не е завършена до момента преди да бъде поставена и винаги има такъв един момент на корекция на текста и също са много откачено, че го правим
тъй като тя не е имала българска продукция, нали, че го правим на английски, тъй като нали, на български. Защото има и такива дребни неща, за това също днес говорихме, които много често драматурга не забелязва някакви такива дребни противоречия, например. Както и режисьора се оказа също, че от време ги забелязва, обаче нали, тъй като актьора ни си развива герой, в един момент казва, добре, обаче аз в първа сцена казвам еди какво си, а след това в трета сцена казвам нали, нещо, което с такова също на такива неща. Значи това актьорите го усещат, докато четат скрипта. Те просто са концентрирани върху героя си. Усещат всяко такова нали, дребно противоречие. Да, опитва да прави някакъв цялостен образ и всяко малко нещо. Ще имат само 40 страници, които не е много да създаваш някакви образи. Това всяка реплика има някаква тежест за тях. Да. Ти като преводач, кое ти направи най-силно впечатление, докато работеше над превода? Това, което им особено за тази пиеса и за Иван като цяло, нали, че това е много съвременен и много космополитен текст, нали, че наистина може да стане в Ню Йорк и това не е никакъв проблем. Нали. Някакси аз мисля, че точно за това резонираше много добре и с хората първо в този фестивал Пролета Хардинг. Нали, и за мен от едната гледна точка беше лесен за превод, че наистина аз веднага го чух на английски как трябва да звучи аз. Тия гласове са ми познати някакси. Нищо, че е на български. Аз веднага ги чувам на английски някакси. И това според мен прави песен много достъпна за външни читатели, да се надяваме и за външни зрители. То по някакъв начин, в смисъл аз мисля, че текст, специално този, има някаква такава посока. Според мен това е основното нещо, поради което примерно беше направен в Шумен. Защото провинциалните театри много често, не казвам винаги естествено, има някаква така тенденция, че нали, трябва да правят български постановки. И публиката също си очаква такива неща и те някакси може би не усетих като такъв текст. Поне аз с такова чувство останах. Има ли планове да бъде поставени на българска сцена? Има планове с Мари и Роси и се надявам много скоро да го обявим. Изпечели конкурса за абсурдна пиеса, който беше в последствие кръстен на Ум Шопов. Пиесата се нарича Извънземното и пак е абсурдна пиеса. Всъщност не само аз го спечели, двамата солисти трябва да го спечели. Имаш ли планове за нея да бъде обявена? Да, аз говорих с жълтеси и тя се съгласи да Чела ли си пиеса? Още не, той е... Аз всъщност тя е нов текст, така че аз мисля, че преди окончателното превеждане, аз мисля, че трябва да редактирам, защото аз написах за около един месец някъде и съм правил само 2-3 редакции. Аз също само си дам на чето и там открих така. Особено и сега, когато сме в репетиционен процес и някакси виждам такива някакви неща, които трябва да се изчистят. Плюс това, че самото жури, което звучи така, имаше една препоръка да преработи началото на края. Което също, да, в някаква степен има някакво решение. Като цяло драмата ти отскоро се занимаваш специално с писане на драматургични текстове, като харесва и смяташ да продължаваш. Да, ми е много интересно просто да пиша диалог някакси. Диалога е нещо така много естествено записано. Може да се получи диалог само с писане? Да, ние всъщност това го имаме и в тази пиеса. Има един монолози, в които актрисата още на миналия фестивал си беше подчертала с различни цветове нещата, които си мислят, че там се казват с различни гласове и само ако не се лъжа казва, че 6 различни цвята да си да, може най-спокойно. Иначе извънземното е
по-такъв различен текст от читането, тъй като е доста по-черен, в смисъл, той в голяма степен мисля, че е черно, аз така си мисля. Малко да разкажем, в него става въпрос за една майка, която подозира, че детето иска да Не, той е смисъл една майка, която си мисли, че е извънземно, че брак е някакъв експеримент и затова иска да си купи деца. Обаче мисля, че диалогът е написан по такъв начин, че звучи доста странно малко. He's like, what, you want to get your dick sucked? I'm like, yeah, I want to get my dick sucked. What the fuck is wrong with you, son? What the fuck is wrong with you? Мисля, че по този начин може да се реши. Примерно с очите, това беше интересно, тъй като съм дал на различни режисьори в България, с които сме го обсъждали, сме говорили за него. И някакси никой не го е виждал по някакъв, кой знае колко комичен начин, както стана тук на миналото четене и сега. Просто интересно. Мислиш ли, че американците имат как да наречем, то не е чувство за хумор, но са по-склонни да виждат нещата от хубавата им страна в България? Не знам често казвам. Какви сте впечатленията иначе от града ти си за втори път? То е трудно да се каже с методи. Много място с много хора, много неща, които се случват. В същото време имам чувство, че човек живее в този град, трябва постоянно да се бори с него, тъй като той е толкова огромен и съобхватен. А ти за първи път ли си? Не, аз студент един час вече много често две години не бях. Имаш ли любима част от града? Всеки част от града има някакъв личен характер. В Lower East Side ще има много парчета, такива неща, да бъдеш интересен за заведенията. Бруклин сега за музика, за изкуство, за галерики, според мен най-живата част се срещаше в Лаванкар. Много ми е любопитно, ти си американка, но идваш от друга част на Америка. Тук чувстваш ли се от дома си и каква е разликата между тук, което е за теб до някаква степен не е толкова познат град и София, примерно, където си вече толкова години? Ами тук наистина Ню Йорк не е като Америка като цяло, е доста различен менталитет, хората, начин на живота, няма това. До известна степен като си от друга част на Америка, не се чувстваш вкъщи. Не казвам, че се чувствам вкъщи в Ню Йорк, но София съвсем различен тип, различен тип общуване с града. София е доста по-градна човешки мащаби, които на мен лично ми харесва, че аз живях в Лос Анджелес преди това, който като Ню Йорк е огромен град, но много различен, че е много разлят, много няма център, тук всичко е някакси да се сравниш с LA и София ми е много по-някакси жив, лесно ще живее на град. Мислите, че е важно да притежава човек за оцеляването си? Как може да се пребори с това? Някои от свои се преборява не за оцеляване, Не знам, предполагам, че просто трябва да се пуснеш по течението. Аз обратно мисля, че трябва да имаш някаква цел. Аз мисля, че най-добре ще, ако Ню Йорк е известен с това, че на някакви центъра на амбиции. Не, че трябва амбициите и трябва да се разкори, поне с изкуство, поне с някаква реализация на себе си. Според мен, ако се с цел, ще...
отнесем същия въпрос до София, може ли... Там е по-лесно за избиране. Не знам. За нас София сега мислиш, че като се върнеш всичко ще се види малко. Дали беше първият път в Ню Йорк? То откъдето и се връщаш, независимо дали от Париж, Берлин, Будапеща, не знам, София винаги се стои малко, тъй като няма по тази частта с тази сгради. Да, 10 Сега като правят ларгото, може да се промени в центъра. В смисъл София винаги ще бъде малък град. Това не мисля, че е зле. В смисъл, то е хубав град. че моят град в Минесота е горе-долу същата, 2 милиона, но има съвсем различен характер. Има някакъв даунтаун с него, така че просто много ми е странно да се мисля, че горе-долу са същите лекции. Явно ние нямаме естествено си панелни райони и това малко прави по-стегнато някакво, не знам. Ние май имаме архитектурен проблем с излизането на Бисъргач, защото сам съм да се измишна зона в Защото и имате. Дава някаква друга атмосфера. А случва ли ти се да посрещаш американци в София и да трябва да ги покажеш града? Да. И обикновено се става с добри впечатления, че за тях е интересно колко е древно, и че за нас, както говорихме по-рано, за 200 години е вече суперстар. Така че за тях тия руини, може би противопоставяне на там президентството и вътре има някакви светилище, после е станало църква, това е много интересно за американци, че няма разбиране за надслагане на историческите пластове. А културната ни сцена Италия трябва да има елемент на възраждане, нови енергии, нови сили, които се млади автори. Ти, например, доволен ли си? Мислиш, че чувстваш ли се добре като творец? Има плюсове и минуси. Хубавото е, че ние понякога не оценяваме някакси колко... Също не мисля, че е много трудно да бъдеш писател в България. Ако не се налага да се изхранваш това. В това отношение някакси няма, не би казал, че има кой знае каква конкуренция. Не е трудно да се запознаеш с другите хора, които са. А те враждебни ли си ли приемат нови имена? Не мисля, че са враждебни. Не знам, естествено, там има различни някакви лагери, там съюз на българските писатели и така нататък. Това пак, в крайна сметка, не е някакви условия. Хубавото е, че има млади хора, които изправят някакви неща, както в литературата, така и в другите изкуства. Ние с Милена Делева си говорихме по-рано, че има много млади хора с много идеи, обаче само ентусиазъм не се изпълняват нещата. Трябва да има финансиране и подкрепа от държавата. Мислиш, че се прави достатъчно на София? Това си някакъв болезнен въпрос. Това, че няма кой знае, в смисъл, не може да се каже, че няма кой знае каква културна политика, в смисъл, че тя липсва в общината. И човек не може да разчита почти никаква подкрепа. Не знам. В крайна сметка всички надявам в някакъв момент да това се промени. Може би трябва да измислим какви са крачките. И в преводаческите среди ли има същите проблеми? Първо, че няма кой знае какви среди. И второ, да, това е огромен проблем. Както винаги повтарям, че България е единствената страна в цял Европейски съюз, която няма ясна политика за подкрепа на преводна литература, на българска литература, на план, да помага на преводачи, на издатели и чужди български. Това е трагедия, нали, слава Богу, че Елизабет Костова има, че тя фактически играе роля на Министерството на култура. Иначе
че да, това е сериозно проблем, че те с толкова малко средства биха могли да правят толкова много с помощ на литература и тотално губят шанс. Имаше такъв случай с Нели Еванс, която тя локализира в Германия и заедно с нея си Има издателство. Те нямат, мисля, че нямат издателство. По-скоро се направи такава програма, поредица от книги, която цели да представи източноевропейски автори. Основната им идея е било да има доста българска литература. Те издават няколко книги, обаче всъщност не срещат никаква програма на подкрепа от някакви институции. Всъщност в тази поредица в момента почти не се издава българска литература, тъй като тя беше в София преди 1-2 години, аз видях тогава с разговори. Тя се чудеше къъде да отиде, с кой да говори, ходи по някакви места просто. Значи се изправя до следния парадокс, стига тя самата да ходи и да, тъй като иска да направи нещо и да открива опции. Да, също с някакви британци, които се занимават с балканска литература по цяло, в Сърбия, Македония, нещата, които са част от Евросъюза и те веднага викам, окей, къде е вашата програма? Така, аз казвам, чакайте, в България не е същите работи, те просто бяха гръмнати, че как може такова нещо, всяка държава има програма, където дават пари за изпечатване, за подкрепа и ще се занимават. Те могат спокойно да отидат в Сърбия и там ще ви дават своите пари за книги. Вместо тук да се чуят. При вас се стига специално при преводачи последния парадокс да взимат от вашия част. Случва се, много често. И това не е само в България. Това с тази схема ти е ясно, че европейските програми за превод, ако нямат подкрепа за своето издаване, взимат от бюджета за превод за издаване, който и повечето преводачи все пак се съгласят, че все пак виждаш да става нещо реално в света. Но слава Богу, че например за безпособе е много точно в това отношение. Те имат бюджети за издаване и за преводачи са много коректни в това отношение. Другите програми не е били. Но това няма да ви откаже да превежда. Не. Аз мисля, че човек, който е трудно да превежда, това не е за пари. По-скоро за някакво чувство, че си призвание или нещо такова, така че да се прави от любов. Кое е най-трудното, когато се превежда на български специално за мен? Да, скоро говорихме за това и всяка книга има някакви моменти трудни, зависи ако книгата е много българска, например ако е много соцреалия, това е много трудно, че ние в Америка няма нищо подобно и да обясняваш цяла културна атмосфера през соц е много трудно. Например, партиен дом на Георги Тенев беше много трудно, че това е много важна част от книгата, цялата такава система. И, всеки автор, докато обхващаш гласа, има някакъв момент, където трябва да търсиш, да пробваш, да намериш ритъм на гласа. Какво ще кажете от Ню Йорк? Искате ли да поздравите зрителите, читателите? Да използваме в Ню Йорк, където ще гледаме сега български театър. Даже преди българи да са го виждали. Аз искам да поздравя. Аз искам да поздравя баща си, майка си, татото си. Те двама ли? Ще как да продава да ги... Не, това е един майтап, който... Може би и сестрата. Който някои хора ще го... Сестра, всичките ми приятели. Двете ми сестри. Братовчерите ми и така.
На кого искаш да благодариш във връзка с самата пиеса? Кой ти помогна да стигнеш до Ню Йорк? Освен собствените ти умения в Значи, писането. в смисъл, естествено трябва да благодаря на Анжела, която проведе. Аз трябва да благодаря на теб, че бъде на пиеса и че няма се тук сега. И Катрин, колега, която организира фестивала Hot in Kepler, целият екип на фестивала, на Сам, с който се засякаме, който ще режисира теорията. Не се изплъзва. Ужас. Ще ги добавим писма. Как ще кажете лека нощ? Всеки в смисъл, имате ли някакъв ритуал, който си казвате точно преди да заспите или някакъв ритуал? По-скоро. Добре, ми лека нощ от Ню Йорк. Лека нощ.